И не е закъснял на време, не. Надявам се така да продължаваме и да успеем да постигнем още победи с добри резултати и да се развиваме като отбор. Мисля, че цяло доминирахме в матча, видя се разлика в класите, показахме доста хубави неща. Сега в някои остава впечатление, така че има разлика между първото и второто по време, но ние първото по време играхме по същия агресивен начин, търсехме головете, пропуснахме Дуспа, изпуснахме 5 гола. Второто беше разлика, че вкарахме головете от положения. Така че мисля, че отбора през цялото време играеше, стараеше се да играе, искаше, търсеше победата. Знаеме, че ще е трудно срещу такива противници. Не случайно през седмицата казах, че няма слаби и силни противници. Всички нормално идват и играят футбол. Стараят се по някакъв начин с качествата, които притежават. Но ние трябва да се противопоставяме на всички и да бъдем по-добри и да търсиме победата. Това е. И я имаме. Заповядай. Господин Раднов, казахте закъснялото ден на Славия. Колко участието на отбора във втората седмица помага на състава да се постигнете това ниво, което желаете да бъде постигнато? Защото все пак част от противниците, вие не искате да ги разделяте, но вижда се разликата в класите. Ние искахме да сме в първата седмица, но при създалата ситуация играме тук. Да, не помага кой знае колко. Ако бяхме в първата седмица, щяхме да играме срещу по-сериозни противници и разбира се да търсиме по-голямо израстване. Но при създалата си ситуация сме тук във втората седмица, играме всеки мач за победа. Ще се опитваме през тези 2 месеца до края на пресода и през следващите мачове да търсим победата и да се развиваме като отбор. Така че продължаваме напред. Заповядай, задай си въпрос. Старши треньорът на ВИК заяви, че съдията през първото по време всячески се опитва да помогне на Славия, визирайки двете дуспи, които даде. Не можах да ги гледам дуспите, но колегата ми каза, че имало дуспи. Сега какво да ги коментирам, щом ги е дал съдията. За съжаление, едната не вкарахме, другата вкарахме. Ако има на матчи 3, трябва да даде и 3. Важното не случайно казвам, не да се свири 50 на 50, го споменах, а да се свири по правилата. Като има дуспа, се дава дуспа, като няма, не се дава. Те затова са на терена съдиите петимата, за да решат, да взимат решения. В някои моменти не сме доволни, в други сме, но така е. Трябва да ги оставим те да взимат решенията. Защото са ги взели, иначе мисля, че е нормално. При втората дуспа има подсказване на Таско, който е на 3 метра от там. Значи, щом петия съдия се намесва, заповядай. Няма въпроси. Феновете искаха Георги Петков да бият стотистите рожден ден. Можете ли да удовлетворите това желание или просто бяхте решили, че... Другия път ще им удовлетвориме желанието. Няма проблем. Има ли въпроси към Милен? Заповядай. Стефан Верков, кога може да го очакваме в игра? И вече тренира добре. От следващата седмица започва с отбора да тренира, защото до сега водеше индивидуална подготовка. До 3 седмици се надяваме жив и здрав да е. Разбира се, най-важно е неговото здраве, защото да го форсираме една седмица по-рано, по-късно, надали ще спечели от един матч. Важното е да влезе здрав и да е готов. Стефан Велков е част от отбора, надявам се бързо да влезе. Има въпрос тук, заповядай. Притеснявате ли се все пак, че Черноморец може да го настигне? Не остават малко мачове до края на втората част. Като притеснение, в смисъл има такъв момент, в който всичките отбори играят и докато има теоретични шансове, всички се борят. Така че докато всичко на теория е възможно, трябва да се борим и да сме максимално концентрирани и мотивирани да печелим всички мачове. Дори и да се спасиме по-рано, така да се каже, пак ще играме по същия начин. Ние трябва да играме мотивирано и ангажирано всички мачове, независимо срещу кой, къде и как.